Митнах! Добър вечер, уважаеми дами и господа! Аз съм много години! Айде га! Аз съм много години оркестъра! Ей да сте живи и здрави, баце! Са ви каже, яжте и пийте и до кой и до къде издържи, я знаете. Я много обичам на нова година в 8 часа да съм наем и 8 и половина съм готов. Лека ми се събуждам на другия ден. Направо ми топти корема. Сега, първо искам да кажа на здраве на тоя тумба крабех. На здраве, джинги ми! Да кажа на здраве и на уния пяниците от ЦСКА. На здраве! Мани какъв лъскав микрофон. И от мен да знаете, уважаеми зрители. На нова година трябва да има ядене, пиене и некоя сгодна женица, дето ви ги носи. Адъга! Или какво е? Адъга! Тая година ще е добра, да знаете. Я като бех от Челси, баце, разбрах, че тия ингилиците, тия не могат кръкат. Тия не могат пият въобще, бе. Значи англичаните пият, слушай са, какво вика. Виното я с салата, я с месо, я с риба. Трябва да се пие виното само с ракия, да знаете, от мен го запомнете. Удри, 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 докато не знаеш на кои ора си. Ама умната. Защото на нова година има много рискове, баци. Я одих миналата година у Пирогов с трета степен изгаряне на дланите. Доктора вика, пиратки ли, гацо? Викам, не, не, докторе, виагра. Направо ма изеде. Да не дава Господ. Сега искам да кажа нещо на нежния пол. Това жените са ненаситна гад. Навръх Коледа, уважаеми зрители, в анах тая моята любовница Виктория Бекъм. Нали я знаете? И аз сега не съм дошъл да ви лъжа. Аз ви казвам и в анах тая моята Виктория Бекъм да се гнете с един негър. Но има я гнете душманската. Беше я подпънал като трудовашка количка на Баир. И аз сега като видях как магнетеше, ви казвам, душманската с бой подфръгахи и изкубане под мишниците. Моли, и аз така малко са комплексирах и се свих. И викам им, аме, къв е тоя негър, ма? Кво е това, ма? А тя вика, как тво не виждаш ли, бе? Хуманитарна помощ. Маеш и глъбата и как даваше откате, така луп, луп, беге не е за приказване. Сега ви кажа и я нещо искрено. Я не съм всеки за мирисане, баци. Що кога съм на кеф, чукам Виктория Бекъм. Кога не съм, чукам мачи. Пожелавам ви новата година да има много жик так, да знаете. Са важно любов да има. А за това ви пожелавам много любов през новата година, защото какво е любовта? Любовта е това, което изпитваш към чевермето, баци. Това е любов за мен. И преди ви изпея една песен, искам нещо да попитам баца Евгений. Баца Евгений, колко кинта ще ми дадеш, ако кажа по микрофона Удри Уйно? Кажи ми, гаца. Добре. Ей, айде пускай музиката да дойде, ще бери шамар. Доближава една мъртво пияна. Дъха й е страшен като на змей. То пияна е даже от Иван и Андрей. Тресе е две огромни калма с силикон. Прилича на малък разгонен бизон. Мъжа й бил мутър, но му слагала рога, защото чула, че живота била радост и тъга. И после ми разправа, че била интелектуалка и чела философия едва ли не от малка. Говори
ми нещо за Сократ и за Сенека, а маки от тех лечи на чушко пека. Как им не омръзна едни и същи свалки, офертата са не променя свирки за парцалки. Паси тъпите кифи, паси тъпия сюжет, с тия думи слагам края на тоя куплет. Аре бега от тука! Седеш ме скута и искаш валута, я па съм скръмза и няма да ти дам. Знаят ли вашите, че родиш без гащи, това софианките нема те срам. Седеш ме скута и искаш валута, я па съм скръмза и няма да ти дам. Знаят ли вашите, че родиш без гащи, това софианките нема те срам. Малка стегната цица мирише на парфюми на ютеница. Живела в Люлин, била Маркова пичка, познай как се казва Димитричка. Обаче настоява да я наричам Диди, в противен случай ще ела да ми се обиди. Вече немало мъже, всички били педали, и тъпите им ги номера и ги били писнали. Пие само шампанско и се струбили са рани. Така като я гледам, доволна ще остане. Казвам, че си тръгвам, а тя нещо ми се връщи и ми вика, бе ти нема ли ама поканиш къщи? Не, нема да поканеш, ще ти викне такси, шаманата прибие и ще ти кажа мерси. Започва да ме нерви тая глупост безкрайна и преди я си тръгна, ще и тегла една майна. Седеш ми скута и искаш валута, я па съм скръмза и нема да ти дам. Знаят ли вашите, че отиш без гаще, това софиянките нема те срам. Седеш ми скута и искаш валута, я па съм скръмза и нема да ти дам. Знаят ли вашите, че отиш без гаще, това софиянките нема те срам. Това софиянките. Аре, чао, довиждане, нека нощ, приятни, за нищо, мерси!